Брат, ти си фарал огромна риба, бе, брато. А, тя го е нагълтала, това е нещо вътре. Това е вътре, бе, човек. Здравейте, твичери! Намираме се на Щукарските блата, едно от моите любими места. Днес с мен съм довел Иво. Ще търсиме щуки. Има и костури. Надяваме се да хванеме някои от тия големите щуки. Последния път ми изяде моската със все металния повод. Днес ще направим един челлендж. Deadfault Lime срещу Deadfault FPG. Иво, ела тук и си избери ти с кой ще ловиш. С кой си? Аз си взимам джендъра. Иво ще ловиш джендъра и то не за друго ми, защото последния път хвана три бели риби на него, докато ни чакаше на грешен гьол. Затова явно избра джендъра. Аз ще лова с лайма и ще видим как ще тръгнат нещата, дали изобщо ще хванем риба. Ударете по един лайк за късмет, пишете долу в коментарите кой вас по-викефи, джендъра или лайма. Ако за първи път попадате на този канал, това е канал за риболов, натиснете subscribe бутона, ще ви отнеме една секунда, а има доста неща, които ще се забавлявате тук и може да научите също така. Айде, отиваме да ги ловим. Много време насам няма да газа с бели маратонки, в тинята съм си взел бутуши. Днес ще ловя с малко по-нестандартна въдица за щука, понеже щуките са до килограм и половина. Реших да използвам новото Бахо Трес, което е с акция до 1.10. Обаче е много здрав строя, много бърз строя и мисля, че ще успее да ги засича. Въпреки, че 1.10 реално заради бързия си строй отговаря на поне 5.20. Тествах я за какви ли не други риби. Беше подходяща, сега ще я тествам за щуки. Само за щуки не съм я тествал тая въдица, за да ви кажа как е точно. Ще вадим джендъра. Иво хвана първата щука. Браво, бе. Ей, тя не е лоша. Браво. Джендъра. Едно на нула за джендъра. А, ти сложил и метален ли? Да. Супер, чай ще тракне. Ето първото щукле на 5-та минута. Джендъра разписа и е ковнал яко. Едно на едно. И лайма записа. Опа. Значи бахото ги пробива, поне тия дребните. Връщаме се в играта. Едно на едно. Лайм джендър. Ете кохерчета са задължителен аксесуар, иначе не може да го извадите куката дори от забите на малко рибенце. Просто трябва да ги имате задължително. Щом става за въпрос на риболов за щука. Иво! Тук също ще има доста хубави риби, хора. Хубава с дребни, обаче няма мятена от водорасли. Виждате направо ври от дребни рибки. Доста се е понапълнило. Мисля, че обърках пътя. Пътя не беше от тука. Трябва да минем от другата страна. Той всъщност пътя се е наводнил. Аз не си взех гащеризона, а изобщо не знам колко е дълбоко тук. Някакви диви капиняци. Уха! Обаче гьоловете са пълни, виж, прелива с вода. И тоя прелива в оня. Много интересно. Тихо тук, тихо, видях една голяма. Нивото на водата е хубаво, хора. Сега ще видим дали ще излезе. Това не съща. Размера почва да се увеличава.
Две на едно за джендър. Как натресе врат на самито. Не се забивай. А, трябва тук му се отпуснах и се загледах вратле и направо ме разпра. Е, голем кеф. Да, тая май. Не, същото какво е тая. Обаче пък много нахрене. Ей, откачи си. Е, тук. За тебе. Това беше яко. Отвори уста, бе, отвори уста да се види. А, така, като стане... Изпуснах. Сложих мишката, хора, за да хвана по-голяма штука, обаче пак удари малък пайк. Виждате на пухчето как изтряска. Я да снимаме. Генчус Маус. Е, тая много интересна примамка. Опашка от силикон. Козина от бизон. Тройка. Но по някой път върши работа. Принципно е за големи штуки, но виждате, че се хвана и щукленци. Е, пак, пак е бебок. Пак е бебок. Бебе щукендере. Гляди, човек, сложих му четворка блесна. Да ги избягвам и пак удари. Яме, штръкни. Ей! Човек! Ти сериозен ли си? Ей, това ми е рекорд. Не, истина, ла да видиш. Не знам кое е по-голямо, дай метъра намерим. И че увеличихме размера и вида на примамките, явно са активни само дребните щуклета. Сега ще продължим към по-дълбоката част на водоема. Тая жега със сигурност няма да ударим голяма, но поне да хванем някой около 60-70 см, което е трофейния размер за този гьол. Със сигурност има някакви монстери тук, но днес не са активни. Ще тук е много зле. Останете с нас до края да ви покажа горе-долу какво съм взел в кутиите. Тръгнахме за сега 3-2 за джендъра, но сменяме примамки, имахме и на повърхностни. Просто по-забавно е да смените различни примамки. Иначе тръгнахме ударно с джендъра, я да видим тука. Не лежат штуките тука. Има множество дребни рибки. И костура някъде се е покрил, до сега нямаме нито един костур. Принципно на литата. Тук със сигурност не е минавал никой скоро. Да видим откъде беше пътя. Това беше яко, удари на 30 метра 40 вратле. Това беше грандиозно обаче. Как ми е за аз там хвърлям от 15 минути? Е, ти хвърляш от 15 минути, ама... А тя едва се закачи, врата. Чай, че милият път не можа да си е сам. Та, на лоукърчето, не е на, не е на джендър. И та е най-хубавата за деня. Тази деня е най-добре. Най-хубавата штучка. Супер. Да. Браво. Как ковна, бе? Обаче, бахато виж, че ги кове, бе. Не, не има пропуск. Да. Сега ще пробваме тая жабка. Е, в елния локви. Оставаме да потъне там, дето има дупка. На клатуна, тък му пропадна клатуната и направи сред рамо цунката на това.
Как се заговорихме, пропадна, уж го бяхме обловили цялото място и накрая пак даде. Ай, тая шеста или седма да я схване. Ай, мъдър избор. Избра по-чистото място, а тук вижте какъв трън има огромен. То да беше един, те са няколко. Има доста малки рибки, които се крият в сянката. Видявам, че има и легнали водорасли, което е добре, може да има някоя щука да лежи върху тях. Сега ще се пробвам да я предизвикам. А, Иво хвана! Добра ли е? Много хубава риба. Страшен късмет обаче. Не е ясно колко е късмет, защото ако и удари блесната въдицата и я чукне, на следващия каз може да въдицата да останете без въдица. Иха, тая бая вълни дигна. Точно под клечката лежи една штука. Сега ще се пробвам да я провокирам. Малко кофти е земята, не трябва да метна между тези клони там и между тези клечки тук. Сега ще видим дали ще ми се получи и дали изобщо рибата ще се активизира. Много хубава риба, човек. Дай измивам. Ще стигаш ли ми ката? Вижте хора, защо не трябва да си изхвърляте монофила? Тук е станало нещо като примка. Ето може да видите. Сега ще ви го покажа, само да го видя на къде. Вижте. И се е врязало штуката. И колкото повече расте, вижте, то даже е в люспите, човек. Да, виж как е срязало горе. То направо я е срязало. Да. И корема. Той се е вградил. Имаш ли ножичка? Имам нож. Да, дай да освободим. Вижте, направо я е срезало штуката на две, а штуката е доста прилична. Направо трофейна за тука. Чайте да я топнем в водата. Гледай как той се е вградил в това. Да, много, много неприятно. Фак. Това много ли е вътре? А, тя го е нагълтала, това е нещо вътре. Това е вътре, бе, човек. Ти това, ти представя си вътре какво е? Това е вътре в корема, хора. Чакай. Можем ли го срежем? Нетърпелива ли? Това боли. Не, нищо чудно някой. Срежем и ще го оставим в корема, за да не я изкормиме. Режи. Поне да не е в това, има нещо е тук. Стомашните, ето и ще прореза. Стомашните и киселини би трябвало да го смелят каквото и да е. И да се освободи, но поне няма да я реже влакното, иначе вижте как я е прерязало през цялото. Уникална риба. Там е най-голямата, да. Е, и да си подобри рекорда. Миналия път Василий Саил. Ева. Това е трофейката. Хайде хора, не изяждайте мечтите си. Хванахме уникална риба тук, що. Уникална. Дано оцелее с това в стомаха, но няма как да я разпорим и да направим операцията. Тръгва. Тръгва ли? Ето ще я пуснем на чисто. Няма как да направим операцията. Айде, сбогувай се с рекорда си. Айде, до година пак и тия рани да си зараснали. Да. Или поне до следващия път, надявам се да стане. Ти рузава. Хубаво, брат. Скъса. Не, преяде. Преяде и тая беше добра. Преяде, а тя е некъде още там. Не избяга, там стои. Не, твоята е там. Твоята е тука, ама тая е там. Моли да идеш да я гепнеш. Ще изплаши. Изплаши я, да. Тая си... Ох, котио. Тая е в клоните, ама там не знам колко е. Би трябвало да е плитко. Тя се е ушашкала и е некъде в клоните се е забила вътре.
Бях се приготвил за бейби пайкчета и в момента, в който ме удари първата голяма риба, след тая на Иво, и директно първо се забива в клоните, след това явно обърна ъгъла и успя да ми среже регенератор 0.40 или 0.50, не съм сигурен какъв регенератор сложи. Така че дали е 0.40, 0.50, 0.60, може би имах съвсем малко повече удари отколкото Иво, дали изхванах една-две штуки повече, но явно, че няма никакво значение, поне в днешния ден. Има моменти, в които има значение дали има метален повод, има в моменти, в които няма. В случая на мен ми изигра лоша шега. Единствената голяма риба, която закачих, и изкъс. Иво сега се мъчи да я открие, да види дали все още е там, защото се заби и не мръдна. Ама надали, поне да успеем да извадим, защото яко се ковна. Значи, поне се убедих, че бахо треса мога да кове и големи риби, защото не мръдна. Ето, нищо, продължаваме.